Не така. Малко така. Малко така. Да, през него. Ама по-налево. Така, давай са. Дай. Така. Давай. Яво ти. Здраве, здраве. Здраве, бе. Давай. Дай. Дай. Дай да приключи. Същата работа. Е, о, ма той има иновации, сега го видях. Имаш броя. О, ти ми задна. Няма на църка, бе. Върни го назад, че това излезе. Защото тук лява и на прагови, и на галник, и на всичко. А дръж му лев, ако може, на там. И ако тръгнеш назад, Отръгнеш назад, но отръгнеш 10, а ти взе за по-напред. Вече назад с 10, ако може да е тържи. Най-малко напред. Те са назад с това гулан. Не, махаш.